Здравейте от Амет, Бали. Едно от местата на острова, което се усеща някак различно. Може би защото е по-отдалечено, но пък предлага идеални условия за почивка. Район, който е известен с рибарските си селца, традиционни лодки и красив подводен свят. Тук съвсем естествено се будиш с изгрева, а залезите са едни от най-красивите в тази част на острова, тъй като отразяват планината Агунг. Дните тук минават спокойно, без бързане и без отмятане на туристически атракции. Прекарахме една седмица тук и в това видео ще ви взема с мен за 2 дни в Амет, за да видите колко прекрасно е това място. Хора, здравейте! Днес сме се запътили към Амет, което е едно любимо мое място в Бали. Намира се на североизток и отиваме за няколко дни до морето. Но тъй като пътуваме с скутер и пътя до там е около 2 часа и половина, решихме да се отбием в Сидемен. И сега спряхме за кафе на едно място, което има прекрасна гледка. Сега ще ви го покажа. Мястото се казва Коли Коли и е нещо като Beach Day Club. Има ресторант и специфични малки басейнчета, където хората си пият напитките, пекат се и се наслаждават на гледката. Това е долината, а пък ето там всъщност е градчето Сидемен. И след 2 часа и половина път пристигнахме в Амет. Това е вилата, в която сме отседнали. И по принцип преди сме отсядали в този комплекс, само че малко по-надясно, където е основната част. А този път сме в може би по-старата хотелска част, но пък имаме директна гледка към морето. Набързо ще ви кажа, че първия път, като дойдох в Амет, определено не ми хареса това място. Втория път, може би година и нещо, след това дойдох и се влюбих. Просто ми отне малко повече време да разбера какво представлява и съответно имах някакви очаквания, които не бяха покрити. И дойдох в по-хубав сезон, така че сезона наистина има значение, но за това нещо ще ви разкажа в друго видео. Много е спокойно и красиво и стаята ни е супер. Даже има и малка кухня. Не знаех. Ето я кухнята, нищо особено, просто има газов котлон. Взели сме си плодове, по път спряхме и си купихме и ще успеем да си нарежем. Иначе сега ще ви покажа и стаята. Доста е просторна, вътре ни е хладилника. Като цяло стаите са доста идентични, но има си всичко. Винаги ти дават и такива халатчета в Бали. Сега ще ви покажа и банята. Малка, но практична. И вече е около 5:15. Тук залеза е някъде около 6:10, 6:20, така че няма да се бавим. Директно хващаме скутера и отиваме някъде на вечеря. Вече имам едно място предвид, където сме вечеряли преди и гледката е прекрасна, така че ще ви покажа след малко. Пристигнахме, това е мястото, на което ще вечеряме. То си е цял комплекс, не е само ресторант. Свастиасто! Yes. We have restaurant upstairs and the garden. For the upstairs, for smoking area, for the garden, smoking area. Wow! I think we're coming on time just for the sunset, right? Okay. Hello! Bagus! Let's have a look. Wow! Гледката е вълшебна. И Маунт Агунг се показва. Маунт Агунг, това е вулкана Агунг и е висок 3031 метра. Най-свещената планина в Бали. Супа с моринга.
картофки с хумус и фокача. Приключихме с вечерята, храната беше много вкусна, гледката беше уникална и сега вероятно ще се поразходим малко в Амет. И понеже в началото на видеото ви казах, че това е цял комплекс. Цялото това нещо има хотел, ресторант, има център за фридайвинг, т.е. ако се запишеш, тук отзад има дълъг басейн, в който можеш да тренираш. И се водят всъщност курсовете. Има и йога шау, която има уникална гледка, отново вулкана и морето. Дали мога да ви покажа басейна? Ето, това е центъра, където се води обучението, казва се апнеиста. Ей, коте! Excuse me. Oh, sorry. Shoes okay? Can I see the pool, please? Thank you. Мислила съм си да се запиша. В това време е много интересно, защото ти учиш много теория. Има медитации, йога и правилно дишане, т.е. не е просто гмуркане. Не знам, ако се запишеш, ще разберете. Посрещнах изгрева, закусихме, след което бяхме направили план да отидем на плаж, който е на 10 минути с скутера и един от най-хубавите в района. Пристигнахме на Липа Бич, който се намира на 10 минути от центъра и решихме да дойдем специално тук, за да изкараме целия ден на плаж. Има ларунг, което е семейно заведение, както и шезлонги, които се отдават от местните рибари, тъй като те са собственици на плажа. Разположихме се вече на един от шезлонгите. Цената е 150 000 рупи, което е около 750 евро. За двамата. Точно отсреща, зад нас всъщност, има едно момче и семейството му и те отдават шнорхели под наем, плавници, също предлагат и разходки с лодка. Ето ги шнорхелите. Sebastian. Lipa Beach, yeah, come to Lipa Beach, it's very beautiful. На този залив има много хора, които правят шнорхелинг, гмуркат се и там някъде даже дори ние сме виждали костенурка, защото миналия път си запазихме шнорхелинг тур, където около 3-4 часа с ето такава традиционна джукунг лодка обикаляш заливите из Амет. Имаш различни спирки, където можеш да се гмуркаш. И всъщност това беше една от спирките и беше много красиво. Този път сме без лодка и всъщност не е нужно да си наемаш такъв тур, просто е достатъчно да дойдеш на плажа и отзад да си наемеш шнорхели и плавници. Време е за обяд и ще обядваме в заведението на плажа. Вече си поръчахме. Сега ще ви покажа менюто. Има прясно изцедени сокове, шейкове и смутита. И доста индонезийска храна. Рибни астям. И аз си поръчах... Момиченцето се закача. Аз си поръчах фиш сате, което е шишче с мляна риба, по-скоро накълцана и фъстъчен сос. Има, разбира се, пържен ориз, арак бали. Това е тяхната ракия, която я произвежда кокос, с папая, различни плодове. Зеленчуковата супа ми пристигна, изглежда много добре и бульонът е супер ароматен. Има много зеленчуци и с бистър бульон, точно такова ми се ядеше. Като си хапвах супата отзад, видях, че се дига някакъв пушък и дойдох да видя какво се случва. Тук правят скарата. Това е сате
Is it babi? Fish. This is fish. Okay, this is mine then. Добре, това съм си поръчала. Мислех, че е мляна риба, то се оказа парченца цяла риба. Поръчахме и едно такова смути, което е с драконов плод. Цвета е вау. Време е да плащаме. Значи това е около 9 евро. Може би харесвам Амет, защото има нещо тропическо, но и много ми напомня на Гърция. Водата е кристално синя. Плажът очевидно е черен плаж. Рибарите, лодките изглеждат различно. И има ето тези розови дръвчета. Някак си винаги го свързвам с Гърция, тези пъстри хубави цветове. И е някакси много просто и семпо, но в същото време е хубаво. Слънцето вече започна да се скрива, тук залезите са доста рано, около 6 часа. В момента е 5:15 някъде. Така че тръгваме си от плажа и ще отидем някъде от другата страна, където всъщност може да видим вулкана Агунг и залезът, който е зад него. И много красиво се отразява. О, вау! И това беше нашия ден в Амет. Все още сме с банските и дрехите от плажа, така че като си приключим разходката, ще се приберем да се изкъпем и да отидем някъде на вечеря или пък може и дори просто да спрем с скутера. Няма какво толкова да се оправяме. Така че ще ви пускам още видеа от Амет, любимо мое място и едно от кътчетата в Бали, където наистина можете да си отпочинете. До скоро!